Изключването на климатика спестява гориво. Ако винаги сте вярвали в това, нека ви кажа, че грешите напълно. Вероятно сте чували съвети за гориво от приятели, непознати в супермаркета или дори от така наречените интернет експерти. От магически джаджи, които обещават да спестят гориво, до приказки за първокласно гориво, светът е пълен с митове за горивото, за които шофьорите се кълнат, че са истина, докато портфейлите им търпят последствията. Ето защо в това видео ще развенчаем 14 от най-глупавите мита за горивото, на които глупавите хора се хващат. Един от тях може да е тихото източване на портфейла ви всеки път, когато стигнете до бензиностанцията, без дори да го осъзнавате. Затегнете коланите, защото ще отделим фактите от измислицата, използвайки истинска наука, а не интернет слухове или народна мъдрост, предавана през поколенията, без никой да я потвърди. Това, което ще откриете днес, буквално може да ви спести стотици долари годишно от разхитен бензин, особено на първите места в нашия списък. Смесването на бензини с различно октаново число създава по-добро персонализирано гориво. Някои шофьори вярват, че могат да създадат свое собствено оптимално гориво, като смесват обикновен и първокласен бензин в определени съотношения. Теорията е, че ако колата ви препоръчва обикновено гориво, но искате малко допълнителна защита, можете да направите смес от горива с половин клас за междинно октаново число. Звучи умно, но е напълно ненужно и се основава на лошо разбиране за това как работят съвременните двигатели. Първо, бензиностанциите вече продават гориво със среден клас, което буквално е смес от обикновено и първокласно гориво. Ако наистина искате средно октаново число, просто бихте купили това средно качество, вместо да правите свои собствени смеси. Но ето основния проблем. Вашият двигател е проектиран и калибриран за специфично октаново число. Инженерите, които са построили колата ви, са прекарали хиляди часове в оптимизиране на компютъра на двигателя за това гориво. Използването точно на това, което препоръчва ръководството, ви дава най-добра производителност, ефективност и дълготрайност. Смесването на горива не ви дава никакво магическо предимство. Ако в ръководството ви пише обикновено, използването на обикновено е напълно безопасно и оптимално. Ако пише първокласно, имате нужда от първокласно гориво. Няма полезна сива зона между тях. Всъщност, смесването на горива може да обърка сензорите за детонация на двигателя. Тези сензори постоянно следят горенето и регулират времето за запалване. Когато въвеждате непостоянен или непредсказуем октанов бензин, системата трябва да работи по-усилено, за да компенсира. Освен това, вие преплащате за никаква полза. Ако зареждате с наполовина премиум и наполовина обикновен бензин, харчите повече пари, отколкото просто да използвате обикновен бензин през цялото време, без да получавате измеримо подобрение в производителността, чистотата или защитата на двигателя. Използването на добавки за почистване на инжектори за гориво с всеки резервоар поддържа двигателя ви да работи като нов за неопределено време. Някои шофьори са религиозни фанатици относно добавянето на бутилка препарат за почистване на инжектори за гориво всеки път, когато зареждат. Те вярват, че този навик ще поддържа двигателя им да работи като нов завинаги, предотвратявайки натрупването на отлагания. Реалността е, че те губят огромни суми пари за прекомерна поддръжка, която е не само ненужна, но и може да бъде контрапродуктивна. Качествените препарати за почистване на инжектори за гориво като Chevron Techron или подобни продукти с PEA са ефективни, когато се използват правилно. Ключовата дума е правилно. Тези продукти са предназначени за случайна употреба, обикновено на всеки 3000 до 5000 мили или когато забележите специфични симптоми, като неравномерен празен ход или загуба на мощност. Използването им с всеки резервоар е като да приемате антибиотици всеки ден, когато не сте болни. Това не ви прави по-здрави, просто хаби ресурси. Ако използвате препарат за почистване на горивни инжектори всеки път, когато зареждате, да речем на всеки 500 мили, и всяка бутилка струва $15, вие харчите приблизително $180 годишно за нещо напълно ненужно. Тези пари биха могли да отидат за истинска поддръжка, като например допълнителна смяна на масло или нови гуми. Още по-лошо, прекомерната употреба на почистващи препарати може потенциално да влоши уплътненията и гумените компоненти във вашата горивна система. Тези продукти съдържат силни разтворители, предназначени за периодична, а не за постоянна употреба. Непрекъснатото им излагане на тези химикали може да доведе до изсъхване,
напукване или подуване на уплътненията. Също така, ако използвате качествен бензин, който отговаря на стандартите Top Tier, той вече съдържа достатъчно почистващи препарати, за да поддържа горивната ви система чиста по време на нормална работа. Не се нуждаете от постоянни допълнителни добавки. Съвременният бензин е специално формулиран, за да предотврати натрупването на отлагания – гориво. Някои шофьори вярват, че агресивният им стил на шофиране, рязко ускорение от всеки светофар и рязко спиране на всеки завой, всъщност не влияе съществено на разхода им на гориво. Те смятат, че горивото се изгаря предимно въз основа на изминатото разстояние, а не на начина, по който шофирате. Това убеждение е напълно невярно и вероятно им струва стотици допълнителни долари годишно за разхитен бензин. Начинът, по който ускорявате, има огромно влияние върху ефективността. Когато натискате агресивно педала на газта до край, вие казвате на двигателя да впръска огромни количества гориво бързо. Инжекторите впръскват допълнително гориво, за да ви осигурят това експлозивно ускорение, което усещате. Голяма част от това гориво не се изгаря ефективно при тези условия. То се губи като емисии или топлина, вместо да се преобразува в движение напред. Това е буквално като хвърляне на пари в ауспуха. От друга страна, плавното и постепенно ускорение позволява на двигателя да работи в най-ефективния си диапазон. Компютърът на двигателя може да оптимизира сместа въздух-гориво за максимална икономия. Горивото се изгаря напълно и ефективно, превръщайки всяка капка в полезно движение, вместо в разхищение. Проучванията показват, че агресивното шофиране може да намали разхода на гориво с до 33% на магистралата и до 5% в града. Това са огромни числа, които се превръщат директно в пари от джоба ви. Рязкото спиране е също толкова проблематично, но по различни причини. Всеки път, когато спирате рязко, вие преобразувате цялата кинетична енергия, която току-що сте създали чрез изгаряне на гориво, директно в загубена топлина в спирачките си. След това трябва да изгорите още гориво, за да ускорите отново. Това е невероятно неефективен цикъл. Интелигентното, плавно шофиране поддържа инерцията. Вие очаквате светофарите, оставяте колата да се движи по инерция, когато видите, че скоро ще трябва да спрете, и използвате спирачките, само когато е абсолютно необходимо. Това максимизира енергията, която вече сте създали, вместо постоянно да я хабите. Горивото на бензиностанциите в близост до магистрали или летища е с по-ниско качество от градското гориво. Съществува трайно убеждение, че бензиностанциите, стратегически разположени в близост до магистрали, летища или туристически зони, умишлено продават гориво с по-ниско качество, защото знаят, че клиентите е малко вероятно да се върнат. Теорията е, че тези станции могат да се измъкнат безнаказано, продавайки по-лош бензин, защото не разчитат на редовни местни клиенти. Това е чиста параноя, без никаква основа в реалността на начина, по който функционира горивната индустрия. Всички бензиностанции, независимо от географското им местоположение, трябва да спазват абсолютно същите строги правителствени стандарти за качество на горивата. Тези стандарти се определят и прилагат от регулаторни агенции, които постоянно провеждат случайни тестове. Бензиностанция близо до летището е обект на същите инспекции и разпоредби, както тази в средата на жилищен квартал. Няма специална категория нискокачествено летищно гориво, което по някакъв начин е законно. Горивото идва от същите рафинерии и се разпространява чрез същите логистични системи. Същият камион-цистерна, доставящ до бензиностанцията в центъра на града, може да доставя до бензиностанцията на магистралата на следващата си спирка. Това е същото гориво от същия източник, отговарящо на същите стандарти. Защо тогава струва повече на тези места? Защото цената не отразява качеството, тя отразява удобството и оперативните разходи. Бензиностанциите близо до магистралите плащат по-високи наеми за първокласни локации. Те имат по-малка пряка конкуренция, защото шофьорите имат по-малко възможности на пътя. Те таксуват повече, защото могат, а не защото горивото е различно. Това е основна икономика на търсенето и предлагането, а не конспирация за качество. Ако наистина имаше модел на бензиностанции, продаващи нискокачествено гориво въз основа на местоположението, щеше да има огромни скандали, колективни искове и отнемане на лицензи. Пълното пълнене на резервоара прави колата ви по-тежка и значително увеличава разхода на гориво. Някои шофьори, обсебени от ефективността, имат особена стратегия. Те пълнят резервоара си само частично, може би наполовина или 3/4,
вярвайки, че допълнителното тегло на пълен резервоар изразходва значително повече гориво. На теория това има известен смисъл. По-голямото тегло изисква повече енергия за движение, така че по-малко гориво в резервоара означава по-малко тегло и теоретично по-добра ефективност. Но в реалната практика този ефект е толкова незначителен, че е напълно пренебрежим и стратегията има обратен ефект. Типичен 50 литров резервоар за бензин тежи приблизително 35 кг, когато е пълен. Ако го напълните само наполовина, спестявате около 17 или 18 кг. За да се постави това в перспектива, това е по-малко от теглото на малък куфар. Допълнителен пътник тежи 4 или 5 пъти повече, а покупките ви в багажника вероятно тежат повече. Да, технически това допълнително тегло изисква малко повече енергия за ускорение и движение. Но разликата в разхода на гориво е абсолютно минимална. Проучванията са изчислили, че всеки 45 кг допълнително тегло в колата ви намалява горивната ефективност с приблизително 1%. Така че, един полупразен резервоар спрямо полупълен резервоар променя ефективността ви с около 0,3 до 0,5%. Това е напълно незначително по отношение на реалните спестявания. Но ето проблемът, който прави тази стратегия контрапродуктивна. Ако пълните резервоара си само частично, ще трябва да посещавате бензиностанции много по-често. Всяко допълнително пътуване до бензиностанцията изразходва гориво за достигане до там. Ако бензиностанцията е на 5 км извън маршрута ви и сега трябва да ходите 2 пъти по-често, изгаряте повече гориво при тези допълнителни пътувания, отколкото бихте спестили от намаленото тегло. Освен това, постоянното шофиране с по-нисък резервоар натоварва повече горивната помпа, както споменахме по-рано. Това увеличава износването и потенциално скъсява живота й. Така че спестявате стотинки от гориво, като същевременно рискувате ремонт за $600. Математиката просто не се сумира. Пълненето на резервоара рано сутрин спестява пари, защото горивото е по-хладно. Вероятно сте чували този съвет и преди. Пълнете резервоара си сутрин, за да спестите пари. Идеята е, че по-ниските температури рано сутрин означават по-плътно гориво, което уж ви дава повече гориво за всеки похарчен $. Звучи умно, когато се замислите повърхностно, нали? Студеното гориво е по-плътно, така че получавате повече молекули на литър. Проблемът е, че е напълно погрешно и се основава на неразбиране на това как работят бензиностанциите. Бензинът на бензиностанциите се съхранява под земята в огромни резервоари. Тези резервоари са заровени достатъчно дълбоко, обикновено на няколко фута под повърхността, така че температурата им остава почти постоянна, независимо от времето на деня. Независимо дали е 6 часа сутринта и минус 15 градуса или 15 часа след обед и 35 градуса над земята, горивото там долу поддържа по същество една и съща температура. Земята действа като естествен изолатор. Няма съществена температурна разлика между горивото, което зареждате в 7 часа сутринта, и горивото, което зареждате в 19 часа. Всъщност, манометрите на помпата са калибрирани за определена температура на горивото, обикновено около 15 градуса по Целзий като стандарт. Това означава, че получавате един и същ обем гориво, независимо кога зареждате. Няма хитър трик, с който да се заблуди системата тук. Единственото реално предимство, което може да има зареждането сутрин, няма нищо общо с пестенето на пари. Ако сте екологично съзнателни, по-хладните сутрини може да имат леко предимство. По-хладният въздух леко намалява шансовете горивните пари да излязат в атмосферата по време на зареждането. Но по отношение на реалните спестявания на пари, абсолютно никаква разлика. Това, което наистина може да причини проблем, е да напълните резервоара си напълно с прясно гориво сутрин и след това да оставите колата си да стои на палещото слънце с часове. Докато горивото се нагрява вътре в резервоара, то се разширява. Премиум бензинът почиства двигателя и осигурява значително по-добра производителност от обикновения. Премиум бензинът звучи страхотно, нали? По-добро гориво, по-добра производителност, по-чист двигател. Поне в това се опитват да ви вкарат рекламните кампании. Ако колата ви не изисква специално премиум бензин, според ръководството за употреба, буквално хвърляте парите си на вятъра всеки път, когато зареждате. Премиум бензинът има само едно основно предимство пред обикновения – по-високо октаново число.
Обикновеният бензин има октаново число 87, докато премиум започва от 91 или по-високо. По-високите октанови числа предотвратяват преждевременната детонация, наричана още детонация, в високопроизводителни или висококомпресорни двигатели. Ако вашият двигател не е проектиран да се нуждае от това по-високо октаново число, той просто няма да се възползва от него изобщо. Съвременните автомобили са проектирани да работят ефективно с горивото, препоръчано в ръководството за употреба. Точка. А това твърдение за почистване, което виждате в рекламите, това е чиста маркетингова стратегия, измама и трик. Целият бензин, независимо дали е обикновен, среден или премиум, съдържа детергенти, предназначени да предотвратят натрупването на въглерод във вашия двигател. Няма магическа почистваща сила в първокласното гориво, която да не е в обикновеното. Ако вашият двигател наистина се нуждае от професионално почистване, правилното обслужване в сервис е правилният подход, а не просто преминаване към по-скъпа помпа. Петролните компании не могат законно да твърдят, че първокласното гориво подобрява производителността на двигателите, проектирани за обикновен бензин. Затова вместо това, те го предлагат на пазара като по-чист или по-качествен вариант. Но, помислете логично за секунда. Ако обикновеният бензин беше наистина мръсен или вреден, всяка стара кола на пътя щеше да има запушени горивни тръбопроводи и блокирани инжектори, а те очевидно нямат. Постоянното шофиране с нисък резервоар за гориво ще унищожи двигателя ви. Някои хора твърдо вярват, че шофирането с нисък резервоар за гориво уврежда двигателя. Истината ли е? Не е. Двигателите всъщност не се интересуват дали резервоарът е пълен или почти празен. Те спират да работят само когато резервоарът е напълно сух, без нито капка гориво. Притеснението често проистича от идеята, че ниското ниво на горивото води до навлизане на мръсотия и отломки в двигателя. Въпреки това, горивната ви помпа винаги изтегля бензин от дъното на резервоара, независимо колко е пълен. Ако в резервоара има мръсотия или вода, те ще бъдат изтеглени през системата, независимо дали резервоарът е пълен или почти празен. Ето защо съществуват горивни филтри. Те са специално проектирани да улавят отломки преди да достигнат до двигателя ви. В съвременните автомобили тези филтри са много ефективни в предпазването от замърсители. Всъщност, някои по-нови автомобили дори нямат сменяеми горивни филтри, защото системата е толкова добре проектирана и запечатана, че горивото остава чисто. Друг проблем, който хората споменават, е прегряването на горивната помпа. Горивните помпи разчитат на околното гориво, за да останат хладни по време на работа. Когато резервоарът е почти празен, помпата има по-малко гориво около себе си, за да поддържа нормалната си работна температура. С течение на времето, постоянното шофиране с резервоара на резервно ниво може потенциално да съкрати живота на помпата. Съвременните горивни помпи обаче са конструирани да се справят с типичните навици на шофиране. Понякога шофирането с ниско гориво няма да унищожи помпата ви за една нощ. Ако горивната система на автомобила е толкова крехка, че се повреди поради ниски нива на гориво, това би се считало за масивен конструктивен недостатък. И така, трябва ли да избягвате постоянно шофиране с празен резервоар? Да, но не заради мръсотия или повреда на двигателя. Големите, добре познати бензиностанции предлагат значително по-добро гориво от малките или стандартните бензиностанции. Това е широко разпространено схващане, което просто не се подкрепя от реалността. Всичкият бензин, независимо дали идва от добре позната марка или от малка, безименна бензиностанция, трябва да отговаря на абсолютно същите строги правителствени стандарти. В основата си горивото, което получавате от Shell, Chevron, Pemex или Joe's Discount, е по същество едно и също. В повечето райони бензинът идва от абсолютно едни и същи рафинерии. Ето един забавен факт, който може да ви изненада. Често ще виждате един и същ цистерна, която доставя гориво до множество различни бензиностанции с напълно различни лога на табелите си. Шофьорът разтоварва на бензиностанция Shell, след което кара по улицата и разтоварва на стандартна бензиностанция. Всичко това от един и същ резервоар. Ако базовото гориво е абсолютно същото, каква е истинската разлика? Добавки. Големи марки като Shell, Chevron и BP добавят специални патентовани смеси към горивото си.
Те включват детергенти, смазочни материали и инхибитори на корозия, предназначени да поддържат двигателя ви чист и защитен. Въпреки че тези добавки могат да помогнат за поддържането на двигателя ви в добро състояние, нека бъдем напълно наясно с едно. Те не подобряват пробега, нито увеличават производителността на двигателя, независимо какво ви казва агресивният маркетинг. Никоя добавка няма да даде магически на колата ви допълнителна мощност или осезаемо да ви спести пари от гориво. Те са предназначени предимно за дългосрочна поддръжка, а не за незабавна производителност. Дори добре познати добавки като Техрон не карат двигателя ви да работи по-добре или по-ефективно веднага. Разбира се, можете да закупите Техрон отделно и да го добавите в резервоара си, но не очаквайте осезаема разлика, когато натиснете газта. По-малките бензиностанции може да пропуснат тези маркови добавки, за да поддържат цените ниски и конкурентни. Но това не означава, че горивото им е с ниско качество или вредно. Добавките за гориво драстично подобряват пробега и производителността на двигателя. Добавките за гориво обещават огромни резултати. По-добър пробег, по-чисти двигатели, подобрена производителност, повече мощност. Но ето я бруталната реалност, която никой в индустрията за добавки не иска да знаете. Повечето от тези твърдения са грубо преувеличени или направо неверни. Ако добавките наистина даваха революционни резултати, променящи играта, горивните компании щяха вече да ги включват в бензина си още в рафинерията. В края на краищата, това би им дало огромно маркетингово предимство пред конкуренцията. Но те не го правят, защото ползите са минимални в най-добрия случай и напълно несъществуващи в повечето случаи. Някои добавки твърдят, че почистват горивната система, резервоара, тръбопроводите, помпата и инжекторите. Въпреки че биха могли да помогнат в определени специфични ситуации, подобренията често са временни и едва забележими. Освен това, цената за редовно закупуване на тези добавки далеч надвишава всякакви малки икономии на гориво, които бихте могли да получите. Харчите 15 или 20 долара за бутилка, за да спестите може би 2 долара от бензин в сравнение с този резервоар. Математиката просто не работи във ваша полза. След това има добавки, които обещават да почистват цилиндри, бутала и изпускателни клапани. Тези твърдения са още по-трудни за доказване или проверка. Тестовете в реалния свят често показват само незначителни подобрения, които попадат в рамките на допустимата грешка. В повечето случаи плащате за резултати, които никога няма да забележите при ежедневното си шофиране. И да не забравяме октановите усилватели. Това са едни от най-лошите нарушители на пазара на горивни добавки. Те рядко дават значителни резултати, а подобренията в производителността почти винаги са силно преувеличени на опаковката. Пълненето на резервоара след щракване на помпата ви дава повече гориво за парите ви. Пълненето на резервоара е удовлетворяващо, нали? Може би си мислите, че зареждате допълнително гориво или достигате перфектната сума, която сте искали. Но ето истината, която бензиностанциите не рекламират. Това е ужасна идея, която може да ви струва много повече, отколкото някога ще спестите. Когато помпата щракне и се изключи автоматично, резервоарът ви е пълен. Този механизъм за автоматично изключване съществува по конкретна причина за безопасност и инженерство. Всеки допълнителен бензин, който се опитате да напълните след това щракване, всъщност не отива в резервоара ви. Той или се връща към помпата през системата за рекуперация на парите, или просто се разлива по стената на колата ви, създавайки бъркотия и опасност. Още по-лошо, препълването може сериозно да повреди системата за рекуперация на парите на вашия автомобил. Съвременните автомобили имат компонент, наречен контейнер с активен въглен, проектиран специално за улавяне на горивни пари. Тези пари се рециклират и в крайна сметка се превръщат в използваемо гориво, намалявайки емисиите. Това е гениална система, когато работи правилно. Но когато препълните, течното гориво може да залее този контейнер, който е проектиран само за обработка на пари. След като резервоарът с активен въглен се повреди от течно гориво, колата ви не може да контролира правилно емисиите. Ще забележите намалена горивна ефективност и потенциални проблеми с производителността на двигателя. Подмяната на този компонент може лесно да струва между 300 и 600 долара, в зависимост от вашия автомобил. Съществува и проблемът с разширяването на горивото, за който повечето хора никога не се замислят.
Бензинът, съхраняван под земята на бензиностанцията, е сравнително хладен. Но след като е в колата ви, изложена на слънце, той се нагрява и разширява значително. Това допълнително гориво, което сте наляли в резервоара, няма къде да отиде, когато се разшири. Започва да изтича от резервоара. Круиз контролът винаги използва по-малко гориво, отколкото ръчното управление на газта. Круиз контролът често се разглежда като трик за пестене на гориво, автоматичен начин за увеличаване на ефективността без усилие. Но това не е магическият бутон за по-добра горивна ефективност, както много хора си мислят. Ключовият фактор тук не е самият круиз контрол, а колко постоянно се поддържа скоростта ви за продължителни периоди. На дълги равни магистрали, круиз контролът върши отлична работа. Той поддържа скоростта ви перфектно стабилна и избягва онези малки изблици на ускорение, които хабят гориво, когато кракът ви несъзнателно стане тежък. Като поддържа абсолютно постоянна скорост, той елиминира разхода на гориво от малки ускорения и забавяния. Но става сложно, когато шофирате по хълмове или разнообразен терен. Когато се изкачвате нагоре, круиз контролът се опитва да поддържа зададената скорост, независимо от всичко. Това означава, че той натиска двигателя по-силно от необходимото, изгаряйки допълнително гориво, само за да поддържа абсолютно същата скорост при изкачване. Опитният шофьор знае как да се справи с това много по-добре. Той отпуска педала на газта по време на изкачване, позволявайки на колата да загуби малко скорост, естествено, докато се изкачва. След това оставя гравитацията да свърши работата по пътя надолу, възстановявайки тази скорост, без да изразходва допълнително гориво. Това плавно, съзнателно регулиране изразходва по-малко гориво от твърдия подход на круиз контрола за поддържане на точна скорост, независимо от условията. Но нека бъдем честни. Не всеки шофира ефективно. Лошите навици на шофиране, като ненужно постоянно спиране и агресивно внезапно ускорение, харчат много повече гориво, отколкото круиз контролът някога би могъл. В сравнение с използването му, съвременните климатици са изненадващо икономични по отношение на горивото, много повече, отколкото повечето хора осъзнават. Тяхното влияние върху разхода на гориво е съвсем минимално в сравнение с системите от преди 20 или 30 години, които бяха истински консуматори на гориво. Технологиите са напреднали драстично. Свалянето на прозорците изглежда като очевидно и безплатно решение за охлаждане. Това обаче създава нещо, наречено аеродинамично съпротивление, особено при по-високи скорости. Когато шофирате с отворени прозорци, въздухът навлиза в колата ви и създава съпротивление. Това съпротивление буквално забавя автомобила ви, принуждавайки двигателя да работи по-усилено, за да поддържа същата скорост, като в процеса изгаря повече гориво. При градски скорости, да речем под 50 км в час, 30 мили в час, ефектът от съпротивлението е едва забележим. Разликата в разхода на гориво между използването на климатика и отворените прозорци е незначителна при тези скорости. Но по магистралите, когато шофирате с 80 или 100 км в час, 50 или 60 мили в час, аеродинамичното съпротивление се превръща в сериозен проблем. При тези скорости, отворените прозорци могат да изразходват повече гориво, отколкото простото използване на климатика. Противоинтуитивно е, но е подкрепено от научни изследвания и тестове в реални условия. Шофирането без климатик и с затворени прозорци в горещ ден е истинско мъчение. Колата ви буквално ще се превърне в подвижна сауна, а шофирането ви ще бъде всичко друго, но не и приятно. Ще се потите, ще ви е неудобно, ще се разсейвате от жегата и потенциално дори ще бъдете в опасност, ако жегата е достатъчно екстремна, за да повлияе на концентрацията ви. За щастие, съвременните климатични системи не харчат гориво толкова, колкото преди. Компресорите са по-ефективни, системите са по-добре проектирани и общото въздействие върху разхода на гориво е сравнително по-малко. Това означава, че можете да се чувствате комфортно, без да се притеснявате, че разходът ви на гориво ще се увеличи драстично. Митовете за горивото могат да звучат правдоподобно, когато ги чуете от хора, на които имате доверие, но да се поддадете на тях може да изчерпи портфейла ви и да причини проблеми с колата ви. Току-що научихте, че зареждането с гориво сутрин не променя нищо. Постоянното гасене на двигателя износва скъпите компоненти. Първокласният бензин е чист маркетинг. Ако не ви е нужен,
Шофирането с нисък резервоар не уврежда двигателя ви. По-големите бензиностанции не са непременно по-добри. Добавките са предимно безполезни. Доливането на гориво може да повреди колата ви. Круиз-контролът не е перфектен във всички ситуации, а съвременният климатик е по-ефективен, отколкото си мислите.